Хам-хум! Тя е толкова популярна, че свят да ви се завие. Може да я намерите в близкия супермаркет. А сега и на специална цена. Вземате 2 на цената на 3. Това са 2 отделни продукта, от без които вашето куче не може. Без калци, И липсващи витамини. Откакто кучето ми яде най-новата кучешка храна Хам-хум, то се чувства спокойно и уравновесено. Откакто кучето ми яде най-новата кучешка храна Хам-хум, то много обича сестра ми. Какво сладурче? Това нещо ще ме изяде. Спокойно, спокойно. То ме хапа, то се страхува от прожекторите. Откакто кучето ми яде най-новата кучешка храна Хам-хум, то се държи много добре с Леля ми, а тя не е най-милият човек на света.